Димитър Димитров, след тази първа проверка, след принудителната пауза, господин Димитров, доволен ли сте от видяното и тази контрола срещу Етер Люхтърно? Не, няма как да съм доволен от това, което видях. Доста сме изостанали от това, което бяхме преди пандемията, която завари така в най-неподходящия момент за нашия отбор. Може би ще ни трябва доста време, за да влезем в игрови ритъм и за да покажем това лице, което показахме в последните мача. Какво липсва се още, чисто физическа подготовка или нещо друго? Не, те са преуморени малко, защото ние тренираме дворазово и даже и днес сутринта сме тренирани. Това е съвсем понятно, защото нямам време просто да влезем в ритъм. Но липсва ми скорост, липсва ни бързина на мислене, липсва ни ориентация. Защото тези 2-3 месеца, които пропуснахме, се оказаха така доста негативно. Предполагам, че не само за нашия отбор, те са за много отбори, но трябва ни много, за да влезем в ритъм. Ще успеете ли да го сторите до първия матч с Черно море? Ами няма да бъдем в оптимално състояние, това със сигурност мога да го кажа, но другата седмица ще намалим натварянето, ще бъдат малко по-свежи, това съм сигурен в това отношение, ще бъде малко по-добре, но като игрово съмнявам се да бъдем на това ниво, което трябва да бъдем. Доволен ли сте от новите момчета, които за първ път играха днес? Мнението ви, 3 нови попълнения, имаше юноши днес през втората част? Не, ще вижте, от тази контрола трудно може да се правят някакви изводи. Старае се момчета, след друг въпроса за качество, за нивото, но като цяло няма как да съм недоволен от тях, защото те са наши юноши и ние трябва да проявяваме нужното търпение към тях. Но в тази връзка, както казахме, 3 нови планения, работите ли за по селекцията, нови трансфери, кога да очакваме или до края на новия сезон няма да се случи? Работим, разбира се, работим, но трудно да се получават нещата. Това, което искаме, за голямо съжаление, още не може да вземем това, което търсим, но надявам се до трансферния период, когато е да намерим нужните. Най-вече ни трябват външни хора крайни, защото знаете, че в началото още на полусезона ни се разделихме точно с такива, като Педро, Бригидо и там и другите. Не изреждам и на нас не липсва такива, за да може да променим и схемата на игра, защото тази схема не е така любимите ми, бих казал. Да, през втората част видяхме нещо по-различно. И накрая, може би, да кажете амбициите на Берое, какви ще са предвид така съкръщаването на шампионата? Ами, този формул, който не е така най-добрият вариант за нас, но ние ще търсим във всяка една среща, търсим максимум от победата и каквото се покаже там задък. Добре, благодаря.